Здравейте, приятели! Аз съм Мите Снейко, добре дошли в новото кратко видео представяне. Сега ще ви покажа един каяк, който тествах съвсем наскоро. Каякът се казва Big Fish и съм останал с доста добри впечатления от него. Big Fish 120 е висок клас риболовен каяк, оборудван с иновативната педална система ProFish Pedal Drive, която ви позволява да изминавате по-големи разстояния без усилие и да държите ръцете си свободни за риболов. Съчетавайки изключителна стабилност, комфорт и възможност за бъдещо надграждане с електрически мотор, моделът е създаден за риболовци, които не правят компромис с оборудването си. С него можете да ловите и на морето. Каякът има изключителна първична стабилност и е супер комфортен за риболов от изправено положение. Корпусът му е дебел, което означава, че може да понася доста удари и няма нужда да му треперим, когато го вкарваме на вода. Педалният му механизъм е удобен, можете да поддържате добра скорост, което спокойно ви позволява да ловите и на тролинг, а не само да се придвижвате от точка А до точка Б. Освен, че можете да държите добра скорост с него, каякът е и доста маневрен. Има и директна задна скорост, каякът се държи и доста добре при вълнисто време. Основните предимства на Big Fish 12 са следните. Педална система ProFish Pedal Drive, система за управление Easy Steer с кормило Beaver Tail Rudder, регулируема комфортна седалка Easy Rider, универсална задна стойка за монтаж на електрически мотор, изключително стабилен корпус Cathedral Tree Hull, монтажна система Unitrack за аксесуари, два вградени държача за въдици, поставка за гребло, интегриран джоб за кутия с примамки зад седалката, просторно задно и предно товарно отделение с ластични фиксатори, дръжки за лесно пренасяне, отвор за източване на водата. Важно е да споменем, че каяците Feel Free разполагат с всички необходими документи за регистрация в Гърция. Както виждате, има си вълничка, каякът е все едно, времето е спокойно. Много стабилна платформа. Много добра първична стабилност. Дори във вятър и лека вълничка платформата е изключително стабилна. Супер добре завива. Ако решите, можете да му монтирате и електрическа котва, електрически двигател, сонари и най-различни други видове аксесуари. Включително и допълнителни люкове, сухи помещения и така нататък. Каякът е голям, но пък същевременно не е свръхтежък. На мен най-много ми допадна първичната стабилност на каяк. Буквално мога да се разхождам отгоре, без да се притеснявам, че ще се обърна. А това ни се позволява при доста малко видове каяци. Седалката му е удобна, така че комфортно можете да си ловите с часове, а когато ви се сване гърба, ставате и си ловите прави. Ако искате да разгледате Big Fish 12, можете да го направите на сайта на Feel Star. Аз съм Мите Снейко и ви пожелавам успешни риболовни излети и много часове на вода.